Това са най-шоколадовите и най-пухкави козуначени кифлички. И не е рано за великденските печива. А най-хубавото е, че с тази рецепта дори няма да си изцапате ръцете. Започваме като в купата на миксера добавяме топла вода, суха мая, супена лъжица захар и 2 супени лъжици брашно. Разбъркваме и оставяме за 10 минути да се активира маята. След това добавяме прясно мляко, масло, яйце, захар и най-важното – брашното. Използвам висококачествено австрийско брашно, което може да откриете на сайта на EVO.BG. А повярвайте ми, това е най-доброто брашно за козунаци, което има на пазара. След като миксерът си свърши работата, оставяме тестото за 1 час на топло, за да удвои обема си. Всички продукти за тестото ще намерите в описанието. След като разточим, намазваме обилно с течен шоколад. Изгъваме тестото, както ви показвам в видеото. След това отново го разточваме и отново мажем обилно с течен шоколад. Сгъваме и разточваме за последен път. След това нарязваме на триъгълници, от които оформяме кифлички. Оставяме ги да втасат за още час, намазваме ги с жълтък и печем на 180 градуса за 30 минути.